Проучването сблъсква нагласите за демократичност и авторитаризъм при българите. Защо го конструирахте тъкмо така? Нашето изследване може да се разглежда като част от равносметката, която можем да си направим като общество за процеса на демократизация и европеизация на България след 3 десетилетия преход. И ние по-конкретно съответно се фокусирахме върху обществените нагласи към медиите и демокрацията, за да можем да си направим съответните изводи за пътя, който сме извървяли като общество след 1989 година. Изследването ви показва, че повечето българи предпочитат авторитарен лидер пред демокрацията. Това очаквано ли е? Да, в известна степен това е очакван извод и има множество причини, поради които след 31 години преход българите да нямат консолидирани нагласи по отношение на либералната демокрация. Причините от една страна можем да ги търсим в нашата култура и традиция, а именно, че ние нямаме дълготрайна демократична култура. Тоест в историята не е имало период, в който в продължително време да можем да развиваме една демократична система, която съответно да бъде подкрепена от обществени нагласи в посока на либералната демокрация. Тоест това са по-продължителните фактори, които предопределят не толкова консолидираните демократични нагласи в обществото, но също така искам да спомена и естествено по-конкретния опит на българите от последните 30 години, а именно, че сънародниците ни не успяват да се възползват от благата, които демокрацията на теория би трябвало да предоставя, като например правовата държава. Тоест българите започват да асоциират демократичното устройство с определени политически, социални и икономически проблеми. Да разбираме, че от една страна резултатите са повлияни от тоталитарното общество преди 89-та година и неговата менталност, която продължава и след тази дата, но същевременно и от прехода, който като че ли задълбочи неравенствата и не донесе чувство за справедливост наред с придобиването на свобода, която вярвам, че е факт. Да, точно така. Тоест по-конкретния опит от това, което се случи през последните 30 години. Аз тук интересното е, че искам да отбележа разлика в резултатите между възрастовите групи. А именно, че нашето очакване е, че родените малко преди, по време на 89-та година и малко след това, биха имали най-демократични нагласи, тъй като те не са живели в предишното общество, в предишния режим, не са били обект на идеологическа обработка. Но всъщност ние виждаме това, което показват резултатите, че реално няма мнозинство в тази възрастова група до 44 години, което да предпочита либералната демокрация. И тук отново трябва да кажем от гледна точка на продължителни фактори, че важна роля играе семейната среда. Т.е. това, че някой не е израснал в предишната система, не означава, че би имал по-демократични възгледи, тъй като е живял само в системата след 89-та година, тъй като поколенията предават помежду си определени възгледи. Тоест, хората, които са родени около 89-та година, естествено са повлияни много силно от политическите позиции и убеждения, които, например, техните родители, баби и дядовци имат. Тоест, това отново показва, че липсата на консолидирана демократична традиция не приключва в дадена определена дата, за да се започне на чисто. Това като че ли обаче ни води до едни по-скептични изводи и по-песимистични прогнози за политическото и общественото развитие в следващите десетилетия, ако приемам тезата, че младите поколения в България са по-склонни да не се доверяват на либералната демокрация? Да, но бих искала да отбележа, че естествено и това, което се случва в момента, може да повлияе на нагласите, включително и в положителна насока. Именно при едно засилено икономическо развитие, също така при повече икономически възможности, които да позволят на младите да се включат активно в обществото, това също би довело до едни по-положителни нагласи спрямо демокрацията и естествено асоцииране на демокрацията с възможности, повече възможности, тъй като единият от
основните проблеми до сега е именно, че младите също така в известна степен са разочаровани от икономическото развитие на страната. Като че ли друг мотив в негативната оценка, която повече от половината българи дават на либералната демокрация, свързана и с недоверието към институциите? Да, всъщност ние правим разлика в изследването между нагласите към либералната демокрация и авторитаризма като абстрактно понятие, по принцип на теория, и отделно нивата на одобрение спрямо институциите. И тук трябва да отбележим, че нивото на доверие на българите към функционирането на политическата система е извънредно ниско на фона на останалите държави от Централна и Източна Европа. Тоест, само 18% от сънародниците ни одобряват начина, по който функционира системата. Интересният извод, който може да се направи, е, че от една страна очевидно българите идентифицират проблемите в начина на управление, но това не води до така нареченото демократично решение. Тоест, смята се, че проблемите в системата могат да бъдат решени от силен лидер, от силна ръка, а не чрез повече демокрация, чрез това демократичната система да действа в по-положителна посока. Къде стои според тези данни България на фона на останалите южноевропейски и източноевропейски държави? Ще започна първо с разликите, и едно от основните различия именно в политическите нагласи, а именно, че единствено в България повече от запитаните биха предпочели форма на управление на базата на силен лидер, който да не се съобразява с парламент и избори, за разлика от всички останали държави от Централна и Източна Европа, които попадат в изследването. В тези държави преобладава предпочитанието към либерална демокрация. Ако мога да дам пример с Полша и Унгария, тъй като в последните години ние слушаме много за авторитарните тенденции на политическо ниво в тези страни. Реално, ако се загледаме в обществените нагласи, виждаме, че там подкрепата за демокрацията е много по-значима. В Полша над 60% от запитаните предпочитат либералната демокрация, в Унгария процентът вече е над 80%. Тоест, това е една от основните разлики в отношението към либералната демокрация. Но също така има и съществени прилики между България и останалите държави от Централна и Източна Европа, а именно, че там се наблюдава едно много заострено чувство на неравенство, на това, че хората с политически контакти, с финансови възможности са фаворизирани в обществото. Също така има много силно ниво на недоверие към медиите